Здравейте, здравейте, аз съм Павлов, само говоря с Павлов. Да, И няма не правя. само аз играя Survival Team. Да Не, мога. аз сега с него, но няма да качвам епизод, т.е. няма да качвам епизод четвърти. О, добре. Чакам Тонагена. Това беше Тонагена. 5 месеца. Пет? Мгм. Да. Да, и сега. Абонирайте за мен да станете бос, абонирайте за него да станете котенци. Оф, аз почти го. Ех, виждам често които са богати на босове. Ако питат, че той не снимам, просто не ми се снима сега. Да, и вие сега той вече е качил 2 епизода на този ден. И ще го е Фабио. Не мога да скина плага, гласувайте кой скина плага, Смайли. Така да О, видя. сега теб ли те интересува това? Смайли или Фабио? Гледайте сега. Равнички на профили. Гледайте сега към мене, супер звездата. Еко, погледни ме. Не. Нещо не съм писал това. Не. О, шабеки. Да, ето ви не е вероятно мръсен. Вижте ми дупито. Виждаш ли? Ако искаш брахни нещо да намериш, може да намериш Не нещо. мога да стигна. Добре. Иц! Ето, О! 20 секунди. Бе, човек мислех, че почваме. О! О! Оп. Виж какво прави на капачето. Упс, упс. Моята капача е точно до мен. А! 5, 4, 3, 2, 1. Тест 1. Аз бегам. На къде? На някъде си просто. Не, аз идвам. Wait me! Добре, изчакай ма. Ръчка. Ето та, ето та. Да, знам къде сте. Обърни са. Ето ма. Няма ли пипи вече? Не. Уей! Има! Някой вече ме отдаги. Ай, чалка. Разделяме. Да, разделяме, разделяме. Оп. Чест. Огъване. Чет. Аз се качвам нагоре. Има джъмп. Падам! Падна ли? Не. Уи! Паднах! Още един фел за смайли. И хора, аз отново направих фейл. Няма как да гледаме този. Извинете за тъпия фейл. Дето Дейт. нищо не гледах все пак. Аз ще изиграя на бързо един 10 този. Нали той може да умре нарочно? Не мерси. За поканата. Няма ли някакъв як чест тук? Еми кал, аз ще играя едно арена 6. Елиминация! Умря ли? О, елиминирах единия. Добре. Из... Лопс. Ето и аз сега ще играя. Летъл го, ще го още фейлва. Не, още побеждавам. И Меси се опита да... Все пак ти фейлва, бе. Вижте малката. О, този закин нещо ми хареса. Не, гозен. Аз съм снайпер сега. От 9 човека останах в игра. Аз съм без меч, с ни златни панталони. 8 са. О, да, да, да. Супер за мене. Не ми хубаво. Дай по-бързо. Елиминация! Не, no. Yes! Елиминираха ме. Аре, бързо влизай в 6. Бързо. И то обичайте. Още една сесия. Ето ви нека. И ето пак ще играем Hunger Вижте ме го Games. тъпия скин. Дала, идвай към мен и това призор. Позорът. Ето, зад мене. Оф, после скочен долу и клай. Еми, раздяла ли? Ай, раздяла. Добре.
така, не сме приятели повече. Неприятни сме, В Майнкрафт не, но тук е Добре, значи ще те атаквам с лък. Войчо! А, то не е почнал. Не ме интересува. Виждам, че е също тук. Качвам леко и виждам тук. Че това е снимка. Мен се е подиграл хора. Айде да почвам да чупим дървото. Айде на. Ето може. Чакам леко. Това. Това е това. Пиг! Ай, бе, не почваме ли? Оф, и така се прави, бе. Тошко, виж в чата. Аз това писах. Yes. 5, Китат. 4, 3, 2, 1. 19 човека. Oh my god! Your F by Sky. О, 20! Сега почвам да скачам като лут от терасата. 21 човека! Ама кава без да са бивни. Да. Добре, аз съм готов направо на задния да тръгна. И аз. Их. Калата футбол. Не бе! О, почнаха ли? Да? Уи! Виждам чест! Аз още не. Аз паднах и го видях. Вече има меч каска. О, чест! Их. Аз имам голден... Аз с дървен меч и Аз нямам голден дървен. каска. Ето втория ми чест хора. Вижте да падна в нещо като ръбен. Снежен ръбен. Ама гръб, пушки и още един дървен меч. Аз нагръдник имам. И три пържоли. Ето та смайли. Не му следвай. Ок. О, чест. Ако искаш му следвай, бе. Значи така, бе. Не. Аз знам къде има честове от тук нататък. Аз не, това не. Това е тая машина, ясно. Аз виждам някаква машина 7, бандига 7. Там бъде така дайван! Ау. И не забравяйте се. I like it, the diamonds! Нещо. Там бъде така дайван! О, чест. То спор. Стига дека. О, мале! Искаш туника? Рис. Имам и Iron Sword. Аз видях някой бяга от него. Ето го. Дето е бесите ми. Нормален Стив. О, още един чест. What like a diamond? Убих един. I like it, the diamonds! Бе, човек, аз почти нямам сърце. Аз така звучата ли? Аз си взях вече години и пълно ясно. О, аз съм на пълни бутчета. Много това е много тъпо. Значи напълно бучета. На пълни бутчета съм. До някаква къща. Добре. Ние скалата сме разделени ти. Чест. Как никой не го е видял? Още една туника. Това беше тук. О, чест! Нагръдник. Кожения нагръдник. Вой, два големи честа. Тук някакъв маняк е убит.
Кога виждаш някаква гигантска сграда. Или каквото и да е. Не. Се откава сега. Как не бе ще падне? Ей, кава пълно ще бе. Ага. Небето падна. Почти. И аз трябваше да бил. М, Намерих още два битко. Имах Iron Helmet, Golden накъдник и Golden пушка. Ето имам школа. Още на годен туника може да я дам. Къде А си? накъдник где? Към спално да бъдем. Аз не знам къде е спал. Идвам. Отивам на някъде. Аз някъде спално нещо такова. Аз вече ще намерих храна. Тежко. О, чакай само да видя тук какво има. Че всеки чест е важен. Бацката, бацката, бацката. Бацката, бацката. Това е някаква лъчка. О, есть голем панталонки и монет. Целя армор. Искаш ли Кожени златен бутушки, наградник? добре. Имам кожени бутушки, кожен нагрудник и Аз имам. голден панталонки и голден каска. Имам. Виждам някаква къщичка. Отгоре има редстоун точка. Не, това е кораб, това е кораб. Това е кораб. Видяхте ли колко съм сръчен? Ой! Някой тук е умрял. Шит. Интернета е някой. Фейл. Интернет фейл. А, чудо. Хм. Имам 5 меча, както вие виждате. Е, не ме прецаква. Чакай, че още едно да назвам. Ставам. О! Той работи. Шит. Не ме видяхте по работа. Това ще бъде за този епизод, както и да е. Ставам на еквел, извинете, но
Там. И това са. И това беше тогава за мен. Сега, сколко виша е. И не забравяйте да се абонирате и за Little Blue. И бай!